Здравейте на всички! Търсим си място в момента, за да можем да правим един риболов. Днес се намирам на язовира на село Ковачево до ТЕЦ 2. Решил съм днес да ви покажа как процедирам аз при непознат водоем, как се подготвям за хранката, какъв ми е подхода като цяло, когато отида на непознат водоем. Непознат е за мен, защото може би последно преди 17-18 години съм идвал тук и наистина вече не знам какъв е риболова тук, но днес ще се опитам да направим един риболов, само да си намерим подходящо място. В момента се намирам в един от ръкавите, обаче е много плитко. Благодарение на това безводие тази година доста е спаднало язовира и ще се опитам да си намеря място, което е с подходяща дълбочина, да речем 4-5 метра, нещо такова. Окей, продължаваме да търсим. След малко пак ще продължим. Така, намерихме се едно място, което смятам, че е доста добро. Няма хора около мен. Ще проверим първото нещо, което правя, когато дойда на нов водоем, е да се премеря дълбочината. Даже преди да разхвърля, да си подредя мястото, първото нещо, което ще направя сега ще извадя един фидер, ще сложа олово и ще си проверя дълбочината, за да мога да знам дали мястото като цяло е перспективно. Както казах по-рано, ще търся дълбочина до 5 метър. Предполагам, че рибите ще се държат в този диапазон. Макар че вчера валя цял ден, вероятно е влязла студена вода в водоема, но надявам се това да раздвижи рибите, а не да ги стресира. Така, дълбочината е добре. На около 32-3 метра дълбочината е 4 метра, което смятам, че е перфектен и смятам тук да ловя. Започвам да се подреждам и сега ще се включа пак. И така, готови сме да разбъркаме храната. Рецептата, която съм избрал за днес, е една много специфична за мен. До сега не съм я пробвал, тъй като не знам точно какви риби има в язовира. Ще работим така, че да съберем каквото можем. Затова съм избрал за днешната рецепта гардон на Сенсас, супер фидер карп пак на Сенсас, рецептата е цяло на Сенсас, и един етанг на Сенсас пак. Винаги, почти всяка моя рецепта, когато съм на риболов, използвам етанг и червеноперка. За мен това е базата за всяка една храна. Базисна смес, която събира всякакъв вид риби. Сега ще разбъркаме на сухо и ще оставим гардона с много приятен сладък аромат и подправки. Няма много едри частици, кафяв е на цвят. Супер фидер карп. И това кафяв на цвят, изключително фин. Лек цитрусови нотки се долавят.
Мисля да не потъмнявам храната, защото дъното е много светло и мисля да оставя с този цвят. Може би като увлажним храната ще се получи една тъмно кафява. Много приятен аромат. Мислех и да добавям и боя, но се отказах в последния момент. Ако може би в процеса на риболов ще опитам да добавям в кошницата боя, като идеята е да прави облак, стълб, но всичко зависи от рибите, които ще дойдат и дали ще дойдат, разбира се. Искам още вода. Тъй като си забравих дрелката за сетен път, днес бъркам на ръка и задължително ще преситим захранката, защото бучките, които се получават, няма да са добре за риболова. Сега ще оставим да дръпне малко вода. След 15 на минути ще я доувлажним. Това е, което съм подготвил като стръв. Пинки, царевица, шарен черви и торен черви. Като царевицата ще накълцам на доста ситно в началото, първоначално. И малко торен черви ще добавим от всичко по малко, за да подложим, защото не знаем рибите на какво биха реагирали. И така, да увлажнявам храната и започваме риболова. Започвам с близката дистанция. Ще вкараме 4 кошници с захранка. Добавяме давени пинки.
Ще добавя и 3-4 зърна сладка царевица, цели. И малко бял черви за последната. На далечната дистанция ще добавям цяла царевица. Да видим дали шаранче може би да дойде. Като далечното ми петно е леко вдясно, не искам да се правя двете петна в една линия. Видите ми каква е, ако евентуално вадя риба от далечната, да не притеснявам рибите, които са наблизко. Сега, куката, която избирам аз при започване. Винаги избирам по-малка кука с по-тънък повод, защото първо искам да видя каква малката риба, дребната риба. Първоначално слагам една моя любима кука, Супер Макс на Матрикс, с повод 0.12. Повода ще го направя 80 см. В тръпи ползвам две пинки. И да започваме и да видим какво ще стане. Преди малко получих калване, не успях да го реализирам. Явно рибите почват да се събират. Ето току-що пак. Сенците много ме пречи да видим точно калване. Първа риба. Дребна червенокърка. Сега ще пробваме с един нанизан бял червей.
по-точно. Един нанизан и един да виси на кухта. За да видим дали няма нещо по-едро да клънем. Получих кълване на 2 червия. Да видим какво е. Оклей. Това е голям оклей при това. Нападнаха ми оклеите. Затова ще сменим малко тактиката. Ще сложа една затворена кошница, за да може и по-тежка, тази е 30 грама, за да може по-бързо да потъва и да не ловим оклеи, а храната да пада долу. И ще увелича броя черви. 3 червия ще сложа. Продължавам да получавам подчуквания. Най-вероятно са оклеите, но няма да избързвам да засичам. Ще изчакам по-едрата стръв. По-едрата стръв ще ги занимава до известно време, но няма да успеят да налапат кухата, вероятно. Ето, спряха. Сега ще изчакам 2-3 минутки, ако нямам кълване, презамятам. В началото гледам по-често да презамятам, за да мога да изградя петното и да съберем рибите, разбира се. Храната е активна, нарочно я забърках точно преди риболова, за да може да изпуска частици. Но ако продължи да не нападат оклеите, ще я преовлажня, ще добавя още вода, за да може да не работи още с падането на кошницата. Другия вариант е при замятането, задължително с затворена кошница, за да не работи горе още с падането, е да се стисне много силно. Това ще пробваме сега. С затворена кошница ще стисна по-силно храната, за да може да се почне да отваря чак когато падне на времето. Изминаха около 2 часа от началото на риболова. Реших да сменя дистанцията. В момента съм на 60 метра с тази пръчка. Team Daiwa Distance Feeder. Като в началото лових на бял червей,
и отново имаше оклей. Тук на близките дистанции, където пробвах, масово бяха оклеи и много дребни червеноперки. Говориме такива червеноперки. И затова реших да вляза малко по-навътре, за да видим какво е положението там. Сложих две много малки парчета царевица, люспички може би, добавя много кълцана царевица и торен червей и бял. Като идеята ми е да видим какво ще можем да съберем. За сега нямам индикация, 5-та минута е вече пръчката във водата, но ще почакаме и ще видим какво ще стане. Имам една идея и ще пробвам. Там в това заливче, не знам какво може би има като риба, или даже малко е там в дясно, но ще го пробваме след малко. Ще изчакам 15 на 20 минути. В момента сме някъде тук, в този диапазон. Замятам. Вятъра се поусилва, но ще пробвам. Ще направим още няколко часа риболов и ако нямаме резултат, ще съберем и ще се прибираме. Тъй като вятър е насрещен, използвам 50 грамов булет на Matrix. Това ми е монтажа. Надявам се вижда. Това е фидер гъма, който е хванат към пресуканото влакно. Така, след 40 минути риболов навътре на 60 метър се върнах на близката си дистанция, защото там също ме нападаха оклеи и дребни червеноперки. Нищо не се случи навътре. От 15 на минути риболов съм на късото, имам 10 извадени оклея и сега съм на царевица, като идеята ми е да избягам от тези оклеи. Защото каквото и месо да сложа на куката, каквото и местна стръв да сложа, веднага ме нападат оклеи. Такива големи. Дори и дребните червеноперки ги няма. И добавих доста царевица, 7-8 големи кошници пълни с царевица. И съм заложил на царевица и сега ще чакаме да видим какво ще стане. Надявам се, тук пред мен, но не знам дали ще се види. Сега минаха няколко слънчевки, които са доста големи, доста по-големи от червеноперките, поне те да не кълвяха, но няма, не знам каква популация и какви риби имаш в този язовир. Ще почакаме, ще видим. Ако нямаме резултат в рамките на 30 минути, смятам да събирам и да се прибирам. Явно няма по-едри червеноперки, поне не успях да ги събера. Но предполагам, че по начина, който риболовствах с храната, активна храна, много пинки и бял червей вкаране, ако имаше по-едри червеноперки, щях да успея да ги събера. Но явно масовите са много дребни. Ще пораснат. Ако няма много хищник да ги изяде, до година вече ще са доста прилични за спортен риболов.
И така, приключихме за днес. Като цяло риболова не се получи така, както исках аз, но трябва да има и такива излети. То не може само с много риби и с големи риби. Крайният резултат от риболова е 35 рибки. Повечето, не повечето, всичките бяха толкова така големи оклеи и бабушки. Имам за целия ден 2 големи слънчака, толкова така големи, и един по-голям оклей. Не знам къде е рибата. Може би тази дребната е останала. Нямаше и помен от тези шаранчета, които ми бяха споменали, че са зарибени водоема с тях. Но може би мястото беше такова, че просто не се въртят там. Но това успяхме за днес да направим. Не съжалявам. Важното е, че отидох на този язовир. Идеята ми беше от почти цяла година да се каня да отида. Най-накрая отидох, видях за какво става въпрос. Може би на пролет ще направя още един излет там. Така правя аз, когато съм на нов водоем. Подобна тактика, подобен начин на мислене за риболова. Не знам доколко е правилно, но почти всеки път процедирам така на ново място. Ако някой има съвети и препоръки, моля долу в коментарите, добавете ги, ще ги имам предвид. Чао от мен за сега. Желая на всички ви наслука и здраве. Чао!